Хей, здравейте, хубави хорица! Пак съм аз, ваш момче Азов. Вие кои сте? Това, между другото, е много екзистенциален въпрос. Кои сте вие? Кои сме ние? Ако всичко това е симулация? Какъв е смисъл да живея, ако това е симулация? Какъв е смисъл да живея, ако това не е симулация? Има ли живот след смъртта? Аз май много се разсеях. И все пак, представете си, ако живота ви е някакъв по сценарий, в симулация. Всъщност, няма нужда да си го представяте. Аз в този епизод ще ви покажа какво би представлявал вашия живот, ако е сценарий от някаква симулация. Но всичко по реда си. Трябва да започнем от фундамент с нещата. Така, има два вида ютубъри. Едните, както ги наричам, са артисти. Те правят видеа в YouTube, защото им е страст, може би обичат да монтират или да снимат, или искат да се изявяват като актьори, или каквото и да било. Те просто искат да изразяват себе си. А другият тип ютубъри са бизнесмените. Те не изпитват страст към това, което правят. Те правят видеа с една едничка цел и тя е да печелят пари или слава, от която да печелят отново пари, и се придържат към една определена формула, която им, как да кажа, фарми гледания. Разбира се, това само по себе си не е нещо нелегално, не е престъпление да правиш бизнес в YouTube, но когато тия въпросните хора страйкват каналите на онези, които влагат сърце и душа в това, което правят, мисля, че вече е тъпо. Държа обаче бързо да поясня преди да ми изтрит канала. Спокойно, това не е видео за антистудио. Те не са единствените, които експлоатират, така да се каже, системата в YouTube, детските гледания и така нататък. Пък и в крайна сметка те просто следват формула, която вече е изградена от чуждестранните големи ферми за гледания. И тъкмо това съм си избрал да бъде темата на днешното видео. Днес ще ви покажа нагледно какво представлява една ферма за гледания. Пък ако и вие искате да си направите една такава, може да научите много. Да започваме! И така, каналът, който ще дискутираме днес, се нарича My Story Animated. Може би сте го чували, може би не сте го чували. Историите, които са анимирани в този канал, са представени като реални. I'm about to tell you a story that's really personal. Сега дали са реални, това е спорно да се каже. Don't forget to subscribe and hit the bell notification, or your floor will turn into quicksand. Абонирайте се или пода ми ще се превърне в пътуващи пясъци. Сериозно, не ви ли прилича това на един български канал? Представете си, че всеки един лайк е един силен юмрук в лицето на всички тия гадни бацили и бактерии. Има три признака, по които може така да ви светне кружката, че е нещо тука нещо. Още като влезете в него, може да забележите, че видеята се качват изключително често. Понякога път дори по 2 видеа на ден. Сега, в България не съм срещал такова нещо, но по принцип в чужбина каналите, които са фермерски, по-точно собствениците на каналите, които са фермерски, притежават повече от един канал. Всъщност притежават повече от 2. Всъщност притежават повече от 3. А мога да се закълна, че съм виждал дори с по 4. А в този случай дори над 4. В следващите минути ще си пуснем видео, което се казва "Бях богата от години, а майка ми дори не забеляза". I was 2 years old when my mother told me that my dad had died from a boat accident. But the worst part was my mom's health. It was nearly impossible for her to keep a job, and she was always inviting these creeps over to be with her. When I was 5, one of her boyfriends told her she should sell me to the circus. And he was serious. Ти пак на 5 годинки все едно си могла да разпознаеш кога един човек е сериозен и кога не. Въпреки че може да си някакво вундеркинче, да си супер умна. And on my 13th birthday, when I woke up, there were loads of cards for me in the mail. Това коя година е? 74-та? Кой си праща поздравителни картички по почтата в днешно време? And oddly, there was one strange envelope with... С логото на Макдоналдс. Може би вътре те чака някакъв чизбургер, хапки, количка... Стига бе, Азов, стига мисли за храна. Айде да видим какво има в този странен плик. I opened the envelope and there was $300 inside. I had never seen that much money in my life. И аз. Ама аз съм ютубър, нормално е за мен. I bought a ton of food with it and stuffed the food in my closet and under my bed. Чакай. Използвала е парите да се запаси с храна. Това има ли нещо общо с ситуацията, в която се намираме и за която нямам право да говоря, защото YouTube забранява да се говори за това нещо? Май някой сценарист се е вдъхнови. Поговоря, бе, това са истински истории. Не толкова истински като уния по BTV, ама все пак... Ама как може изобщо да ги сравнявам? Това е много под нивото на истински истории по BTV. Ти коя част от между нас се свършва, не разбра? Нали ти казах, че вече скъсахме? Айде, време е да експулсираш от тука. First it was $300, then it was $400, $500, even $600. Of course, I didn't tell my mom about this. Ама за какво да й казваш? Тя жената е бедна, болна. За какво й трябват пари? Мълчи си. Every time my mom would ask me how I got the money, I'd tell her, my friend gave it to me. И кой ще повярва,
And she would say, okay. I realized the letters were always coming on Sundays. So, one Saturday night... Извинявай, ама какво? Установила си, че идват в неделите и затова решаваш да столкваш събота. I sat out in the yard behind a tree, watching the mailbox. Добре, нужно ли е изобщо да излизаш? Не можеш ли от вас да гледаш с бинокъл? Тя почтата е пред вас. Защо трябва да се излагаш на опасност? I could see a man in the front seat, but he was wearing some kind of mask. Маскирания певец! И не каква да е маска ми, като уния от филмите на ужасите. Нали няма сега тук да излезе някакъв стрезачка и да изколи? He acted like I was about to murder him. Той човек със страшната маска. Не трябва ли ти да се оплашиш от него? Ти да си помислиш, че той ще ми. Какво се случва тука? He ran into the car and locked the doors. I held onto the door with all of my might, but he was just driving too fast. Ти си се опитала да задържиш колата? Окей. Може би, все пак не си вундеркинд. I got dragged for a few feet and then I crashed onto the road as he took off, leaving me there. Защото така работи физиката. Physics works and I'm still alive. The hospital bills were stupid expensive, so I was really excited to head home and get my next letter. Сега, извиняй, ама чак пък такива последствия, ти просто си паднала. Тук си ти превързвали главата, по-късно даже виждаме, че имаш белези. Я по-спокойно малко. One day, during lunch, I got called into the principal's office, in front of everyone. When I got inside, the principal started asking me where I was getting all this money. Това е лесно. Кажи му, че приятелите ти ги дадат. Както разбрахме по-рано, това е бачка. I stood up and told him it was none of his business. I got suspended for talking back to him. И знаете ли какво е наказанието? В американските училища наказанието е да не ходиш на училище. Значи, това не мога да го разбера. Какво наказание е това? Това е мечтата на всеки ученик. Which wouldn't be a big deal, except he was going to call my mom that afternoon. I took her phone from her purse and blocked the school's number. But while I was holding it, she got a text. It read, "You owe me $2,500 or we're going to have a problem." Apparently, my mom had been buying illegal goods from some random guy. Ай си, кана. Аре, това очаква на майка ти да взема някакви медикаменти, особено в състоянието, в което се намери след като баща ти умрява. Ама пак чак да си ги поръчва от черния Спайдермен. When I got home that same day, I had a letter, but it wasn't a Sunday, so I was surprised. I was even more surprised when I opened the envelope and it was a huge letter. The letter said that Leo was cheating on me with Rebecca. Сериозно? Толкова много тексти само това? Не можа ли просто с едно изречение да кажеш: Лио ти изневерява с Она? I immediately went over to Rebecca's house and sat behind a tree, just out of sight. And you know what I saw? Leo and her in the backyard, laying by the pool and making out. I inched closer to hear what they were talking about, and Rebecca was talking about how ugly I was. Leo laughed and agreed with her, saying he was just in it for the money. Да. 100% това си говорили. Понеже те 24/7 си говорят за теб. Ти си центъра на света и всеки си говори за теб. И какво има да ги слушаш? Видяла си ги, че са по-ръдкат животно. Достатъчно е това. Какво има друго да знаеш? I was pulling up in the exact car that Leo wanted. Тя има ли книжка, бе? Ти в началото каза, че си отишъл в затвора заради това, което се е случило. Да не бъде, защото нямаш книжка. Затова ли тук ма накара да ти слушам глупостите? He was so stoked at first, thinking it was a surprise for him, so he ran to me and asked for the key. But then I dropped the bomb on him in front of everyone. We're over. This car is a gift for myself because I tolerated you all this time. There were police all over the place. They yanked me out of the car and put me in handcuffs. Ето, аз ви казах, това е. Пана ли се без книжка? The money I had been given all those years was fake? Нередното не е, че някой ти праща пари, които не знаеш от какъв происход са и защо го прави. Защото са фалшиви, мама му стара. Гати лошия човек, моля ти праща фалшиви пари. I knew I couldn't keep my secret anymore. I told them about all the letters. My mom was standing there. She knew everything now. Не, тя винаги си е знаела, че ти получаваш пари. Просто ни пукаше за теб. Добре де, всички тия неща, които беше купила с тия пари за приятелите си, те остават ли си за тях или... Then the cops ripped off his mask and my world fell apart. Да, ай сега пък малко Скоби-Ду да погледаме. I recognized the man underneath the mask. It was my dad. Ти пък как си го спомняш, като си била на 2 годинки, бе? Той човек се е променил за 14 години. My dad, who had died when I was 2. Now it was him apologizing. Виж го, не е мръднал, бе. Сега разбрах. Баща й е Бенджамин Бътън. After I was born, my mom and dad were fighting a lot. So he left for work one day and faked his own death by crashing a boat. Couldn't get a job without an ID, so he started making counterfeit money to get himself by. Да, толкова лесно да си принтираш парички. Дали ако беше така, циганите постоянно щяха да го правят.
By the time he realized how unhappy he was and how much he missed us, he thought it was too late to come back. And now he was going to jail for 20 years. И сега трябва да му е жал за него, така ли? Той си е фейкнал смъртта за Бога. Пича си е изоставил семейството, да бута ги с фалшиви пари, създаде им още проблеми. Yesterday, I received a mysterious envelope with a ton of cash inside. And to be honest, I don't know what to do. Какво? Това ли е завършика? А трябва да е някакъв отворен край ли? Какво му е отвореното? Ние знаем, тя знае, парите са фалшиви, нищо не мога да направи с тях. Ма така да е, това си е напълно реална история. И така, скъпи приятели, това беше епизодът за днес. Надявам се да ви е било забавно това, което сте видяли. Разбира се, трябва да има и някаква поука сега в цялата тази работа. И поуката е, че гледанията в YouTube са като гласуването за политици. Много внимавайте за кой си давате гледанията. Благодаря, че гледахте. Чао и до следващия път.